Преди да се присъединя към MedLife, нямах абсолютно никакъв опит с животозастраховането. Идвах от съвсем различен бизнес сектор и се занимавах с коренно различни дейности. Оказа се, че това не е проблем за успешно кариерно развитие, защото MedLife е компания, която инвестира в обучение и програми за успешни реализации на консултанти и менеджери. Преди 4 години имах такива притеснения, но към днешна дата мога да ви споделя, че успешно отглеждам близнаците си момчета, които скоро ще станат на 3 години. А в агенцията ми обслужваме 3 пъти повече клиенти и имам 2 пъти по-голям екип.